Здравейте, аз съм Евгений, художник и учител по рисуване, безкрайно много свързан с темата на екологията. Последната акция, в която участвахме, беше частично почистване на коритото на река Струма, пролета. Дойде есен, както казват, пилците се броят на есен. Време е да преброиме не пилците, а новите боклуци по реката. Искам да кажа на всички, мисията е възможна. Това, че пролета чистихме, си личи. Затова на 26-ти е много важно да се съберем и да чистим. След акцията на 26-ти, река Струма ще бъде по-чиста, със сигурност. А колко по-чиста ще бъде, зависи от нас.